Искаш ли да печелиш пари? Ще ти разкажа за нова платформа, която няма да намериш нито в App Store, нито в Google Play, защото е съвсем нова и още в бета версия. Регистрацията е само чрез реферален линк и вече хиляди хора се включиха. Прилича на TikTok, но тук не ти трябват последователи или сложни изисквания. Монетизацията започва почти веднага. Ще ти разкажа повече в следващото видео. Остани на линия. Новата платформа започва да плаща почти веднага, без изисквания като при TikTok. Можеш да общуваш с хора от цял свят, без значение език или националност. Изкуственият интелект автоматично превежда всичко на родния език. Това е бъдещето. И вече започна. Скучно? Не днес. Добре дошъл в OnLive. Свежа, иновативна платформа, която току-що стартира в бета версия. Тук можеш да си сред първите, които създават уникално съдържание и променят правилата на играта. Регистрирай се сега и стани част от бъдещето на видеоиндустрията. Хей, знаеш ли какво е UniLife? Това е съвсем нова платформа, която току-що стартира в бета версия. Казват, че в бъдеще ще надмине TikTok. Звучи интересно, нали? Днес ще ти разкажа за приликите и разликите между TikTok и UniLife. Прилики. И двете платформи се фокусират върху кратки видеа. Скролираш през безкрайен фийд от съдържание, точно като в TikTok. Харесвания, коментари, споделяне, класика. Алгоритъмът в UniLife също ти препоръчва видеа, които харесваш. Разлики. TikTok е утвърден световен гигант, а UniLife тепърва прохожда. UniLife не можеш да го намериш в App Store или Google Play. Нужно е да се регистрираш с реферален линк. В TikTok трябва да имаш много последователи и гледания, за да монетизираш. В UniLife монетизацията започва почти веднага. TikTok има строги правила и цензура, докато UniLife е по-свободна платформа на този етап. Защо да опиташ UniLife? Може да се позиционираш като инфлуенсър още в началото. Ще тестваш нова платформа и ще си сред първите, които ще се възползват от възможностите за монетизация. Ако UniLife наистина стане новият TikTok, ти ще си вече вътре и ще имаш предимство. Ако искаш, мога да ти покажа как да се регистрираш в UniLife и да започнеш да печелиш. Кажи ми долу в коментарите. Хареса ли ти тази идея? Дай лайк и последвай ме за още съвети за нови платформи и как да печелиш от тях. Какво ще кажете за място, където може да гледате филми от цял свят, веднага, без чакане, без ограничения? В UniLife това е реалност. Забравете кога даден филм ще се появи във вашата страна. Той вече ви чака тук. Но UniLife не е просто видеоплатформа. Това е информационен портал, социална мрежа и онлайн пазар едновременно. Тук можете да споделяте най-новите новини от целия свят, още преди да се появят по телевизията или в останалите социални мрежи. Имате какво да кажете. Направете го. Искате да продадете нещо? Просто публикувайте. Търсите работа или предлагате. UniLife ви дава сцената. Създавайте публикации, точно като във Facebook, които стоят във вашия профил. Добавете текст, видео, линкове, дори оферти. Това е място, където професионалисти обменят опит, свързват се и си помагат. Място, където можеш да бъдеш инфлуенсър, предприемач, творец и наблюдател едновременно. UniLife е новото дигитално общество. Без граници, без езикови бариери, без ограничения. Всичко, което си представяш от бъдещето на интернет, вече съществува тук. Един акаунт, безброй възможности, филми, новини, работа, пазар, приятели, професия, съдържание, всичко на едно място. Това е не просто платформа, това е световна сцена. UniLife. Бъдещето не идва, то вече е тук.